Вие сте на канала Мис Никол. Мама ще ме убие. Никол? Никол, събуди се. Никол, става и време за училище. Закъсняваме. Къде? Училище? Да, Никол, вече е есен. Ваканцията свърши. Хайде, ставай. Мамо, може ли да не ходя? Какво значи да не ходя? Събира си учебните материали да тръгваме. Не искам да ходя на училище, но обичам канцеларски материали. Защо са толкова обикновени? Искам красиви тетрадки, красиви химикалки, необичайни моливи. Обичам всичко това. Имам идея! Ще направя канцеларски материали с мои ръце и ще ви покажа как се прави. Ще направим най-яките тетрадки, най-необичайните канцеларски материали. Това ще бъде страхотно. Пишете в коментари дали обичате канцеларски материали. Ще прочита всички коментари. Ще ми бъде много интересно. 3, 2, 1, 0. Вие сте на канала Мис Никол. Днес ще имаме страхотно, невероятно, най-любимо видео. Back to school! И така, скъпо семейство на Мис Никол, днес ще направим страхотни, невероятни, яки канцеларски материали с мои ръце и ще ви науча как се прави. Преди да започнем това видео, проверете дали сте част от семейството на Мис Никол, защото семейството на Мис Никол са моите най-близки хора. Всичко, което трябва да направите е да се абонирате за канала и да натиснете звънчето. Сега ще се подготвим за най-доброто DIY видео в живота ти. Какво стоиш, вече? Деца, ето ни и нас. Това е рай! Това е любовта на живота ми! Това е моят рай! Вечно падат молевите. Май ми трябва яка стойка за молеви и ще я направим заедно с вас. За нашия DIY ще ни трябва лепило, за да се залепи хартията здраво. Лепило. Лепило, разбирате ли? Лепило. Следващото нещо, което ни трябва, е плътна цветна хартия. Избирам тази и тази. Това беше любимият ми цвят. Тази. Ой. Тази и зелена. Няма как без нея, това е. Това? Ще направим нещо много по-яко. Взехме хартия от цветовете, които виждате на екрана. Виолетово, зелено, синьо, но нашите листи бяха твърде големи и трябваше да ги намалим. Затова ми хрумна идеята да сгъна хартията наполовина и да я разрежа. Трябва да получим формат А4. Правете всичко, което е показано на екрана. Сега сгъваме хартията наполовина. И много добре изглаждаме ръбовете. После сгъваме наполовина още веднъж, както виждате на екрана. След това сгъваме хартията вертикално и я сгъваме отново. На хартията ще се появят квадратчета като гънки и ние загъваме ъгълчетата, както е във видеото. След това сгъваме хартията така и обръщаме на другата страна и фиксираме хартията, както правя сега. Трябва да се получат страхотни триъгълници, както се получи при мен. Същото правим с другите цветове, които имаме. Трябва да се получат 6 триъгълника. И внимавайте, те трябва да са с еднакъв размер. След това вземаме лепило и залепваме триъгълниците един за друг. Бъдете внимателни, не нанасяйте много лепило, за да не изтече. Честно казано, много ми харесва да правя това. Беше страхотно и задоволително. Ето какво получихме. Честно казано, не очаквах, че ще стане толкова добре. Но това все още не е готова стойка. Може да забележите, че няма дъно и молевите ще изпаднат. Затова сега ще направим дъното. Поставяме стойката и я очертаваме с молив. След това добавяме малък запас за залепване и изрязваме с ножици, както е показано на екрана. Загъваме краищата, получава се малка рамка. Нанасяме лепило и залепваме към стойката. Ето такава красота се получи. Честно казано, това е много по-яко от всякаква стойка от магазина. Особено когато разбираш, че си я направил сам. Молевите и химикалите в тази стойка изглеждат страхотно. Така че задължително го направи вкъщи. Напиши в коментарите дали успя. А за следващия DIY ще трябва да станем супер шпиони.
Сега ще откраднем бурканите за консервиране и ще ги използваме за наши цели. Никол, какво правиш тук? Нищо, няма за какво да се тревожиш, просто се забавлявам, няма за какво да се тревожиш. Въобще няма за какво. И не вземам никакви буркани. Тръгвам си. Приятно оправяне на каквото правиш. Никой не ме вижда, нали? Продължавайте и не казайте на никого. Не наметвам нищо, но натисна ли звънчето? Ако не, това е знак. За следващия DIY ще ни трябват бои за стъкло, за да няма следи или каквито и да е други. Не е задължително да са точно тази марка. И докато сме при четките, ще вземем четки. По-малки и малко по-големи. Разбрахте ме. Добре, шегувам се. Толкова голяма не ни трябва. След това ще ни трябват акрилни бои. Благодаря. Ами да действаме? Да, майка ми ще ме убие. Следващия DIY. Вземете стъклен буркан, какъвто намерите в кухнята. Подгответе акриловите бои, четки с различни размери и специални бои за стъклото, за да не се отлепва боята. Първо вземете бяла боя и боядисайте буркана. Използвам широка четка, защото е по-удобно и бързо. Всичко както виждате на екрана. Оставяме бялата боя да изсъхне. Това ще бъде основата за другите цветове. Реших да нарисувам диня, затова ще използвам два основни цвята – зелен и червен. Вземам зелено и рисувам долната част на буркана. Използвам малка четка за това. Останалото рисувам с червена боя. Обичам акрилни бои, те са толкова ярки. Много приятен и задоволителен процес. Ето какво получихме. Просто погледнете колко е красиво. Важно е боите да изсъхнат. Рисуваме дребни детайли с черен маркер. Ще нарисувам семенца от диня и малко лице. Ето какво получихме. Страхотна диня. Иска ми се да изям. Ще я използвам като стойка за маркери. Интересно е, че рисувах тази диня с един от маркерите, а сега цялото му семейство може да се наслаждава в този буркан. Защо тези химикалки са толкова скучни? Аз не съм на 40 години, аз съм момиче. Искам всичко да е ярко и необичайно. Знаете ли какво? Ще направим химикалки с наши ръце. Да започваме! Това е яйце, а това е авокадо. Вземам ги. Искате ли още един DIY? За него ще ни трябват прозрачни химикалки. Ще ни трябват и цветни блясъци. Вземам зелено, жълто, оранжево и розово. 4 химикалки, 4 блясъка. Цветове по-точно. Вземаме прозрачни химикалки. Виждате колко са скучни, нали? Сега ще ги променим и ще станат ярки и красиви. Всичко е много просто. Вземаме ножици и сваляме капачето на химикалката. След това вземаме малко листче хартия и го сгъваме на малка фуния. Вкарваме листчето в химикалката и слагаме блясъка. Вижте само какви красиви оранжеви блясъци си купих. Внимателно ги слагаме, за да не се разпилят по масата. Същото правя с другите химикалки, просто сменям цветовете на блясъка. И вижте какви химикалки получихме, това е много по-добро от преди. Най-важното е да затворите добре капачето, за да не се разсипва нищо. И ще знаете, че такива химикалки няма да има никой друг. И вас ли ви дразни безпорядъкът на бюрото? Ще ви покажа как да направите страхотен училищен органайзер. Ще ни изгонят от тук. Ще ни трябва цветна хартия. Тя трябва да е по-голяма от А4 и не много плътна. Вземете цвета, който ви харесва. Аз вземам този и този. Ще ни трябва и кутия от зърнени закуски. Вземаме кутията от зърнени закуски. Колкото по-голяма, толкова по-добре. Изхвърляме зърнените закуски. Те не ни трябват. Вижте колко е празна и чиста кутията. Правим маркировка за рязане. Под ъгъл, както виждате на екрана. Това са само моите кучета, които ми пречат да правя DIY. Но ги обичам, за това ги храня. След това режем кутията по маркираната линия.
Очертаваме кутията върху цветната хартия и я облепваме. Реших да облепя краищата допълнително с жълто тиксо, за да се държат по-добре. Ето какво се получи. Напишете в коментарите как ви се струва. Според мен това е идеална стойка за книги и различни тетрадки. Да, понякога изглежда странно, но ми харесва какво се получи. Надявам се да се получи и при вас. Всичко е чудесно. Имам първите си джобни пари. Да. Малко, но все пак. Сега ще ви разкажа как да направите страхотен училищен портфейл със свои ръце. Шпионите на работа. Напишете в коментарите дали си приличаме. Интересно, дали пискат? Ей, тя не писка. И така. Турум, турум, турум. И така, за следващия DIY ще ни трябва 2 цвята картон. Аз вземам розов и жълт. А вие вземете тези, които ви харесват. Вземете розов картон формат А4 и го сгънете вертикално. След това режем по линията на сгъване. Сгъваме парчето още веднъж и отново режем. След това сгъваме всички тези парчета, така че да получим хармоника. Всичко както виждате на екрана. С второто парче правим същото. Трябва да получим 2 хармоники. След това вземаме жълт лист и го сгъваме по вертикала. Отново режем по линията на сгъване. Едно от парчетата сгъваме още веднъж и отново режем. Виждате, много сгъваме и режем. И след това още веднъж сгъваме и още веднъж режем. Странно е да го казвам, но така трябва да се прави. Получаваме 4 еднакви парчета жълт картон. Сега съединяваме акордеона и жълтите листчета с помощта на лепило. Трябва да получите ето такава конструкция. После отгоре още веднъж облепваме с розов картон. Предварително го разчертаваме. Само вижте какъв страхотен портфейл се получи. А сега трябва да направим закопчалка за него. Ще я направим от жълт картон. Изрязваме овално парче и го залепваме към горната част на портмонето. А после залепваме закопчалката. Това е портмонето, което получихме. А най-важното е, че го направихме сами със собствените си ръце. Ако и вие сте успели да го направите, много се гордея с вас. А сега вземаме парите и ги слагаме в това портмоне. Те ще са там на сигурно място. 3, 2, 1, 0. Вие сте на канала на Мис Никол. Надявам се, че ви е харесала канцеларията, която направихме за собствените си ръце. Ако ви е харесало това видео, напишете в коментарите и ще снимаме още едно такова. И не забравяйте да харесате видеото. Аз тръгвам!